Здравейте, мили приятели! Аз съм Юлита и в това клипче, както сте разбрали от самото заглавие, то е на тема въпроси и отговори. И да, правя това клипче толкова бързо, защото според мен се събраха доста въпроси. И така всички въпроси съм ги написала в ето тази много сладка тетрадка на котенца. Да. И така, нека да започваме с първите въпроси. Първите въпроси, на които ще отговарям, са от Кати Ламбрева или Ламбрева, не знам точно как се произнася, но да, първият въпрос от нея е: кой е любимия влогър? Опиши защо го харесваш. Нямам точно определен любим влогър, защото всички влогъри страшно много ми харесват, така че нямам отговор на този въпрос. И да, имаш ли брат или сестра? Да, имам сестра. Третият въпрос е: харесваш ли Алекс Трайкова? И ако да, защо? Харесвам я, защото прави много хубави клипчета, които са ми интересни и забавни. Също така мога да науча много нови неща. И да, следващият въпрос от нея е: искаш ли да направим колаб? Да, разбира се, че искам. На колко години си? На 10 години съм. От кой град си? От град Видин. Кой те вдъхнови да снимаш клипове? Ами повечето са влогърки. Не са толкова хора. В смисъл, не са ме вдъхновили моите приятели или нещо подобно. Просто няколко влогърки ме вдъхновиха. Но да, нямам точно определен човек. И да. На коя дата си родена? Родена съм на 31 юли. Кой клас си? Аз съм 4-ти клас. Какви оценки имаш? Само шестици. И последното е: обичам те, благодаря ти. Следващите въпроси са от Габи Иванова. И така. Първият въпрос от нея е: кой ти е любимият цвят? Моят любим цвят е розово. Кой е любимият ти филм? Маската на Зоро. Кой е любимият ти певец? Джастин Бибър. Коя е любимата ти песен? На Джастин Бибър, Sorry. Така. Какво обичаш да правиш през свободното си време? Обичам да рисувам. Кой е любимият ти предмет в училище? Математика. Усмихваш ли се често? Да, много често. Имаш ли брат или сестра? Да, имам сестра. Имаш ли домашен любимец? Да, имам котка. С какво искаш да се занимаваш като пораснеш? Ами бих искала да стана съдийка. Коя държава би искала да посетиш? Те са много държави, така че нямам точен отговор на този въпрос. И да. Приятелството или любовта? Приятелството. Какво те накара да се занимаваш с ютубърство? Просто реших да започна да снимам клипове, защото ми харесва. Мислех си, че е забавно и че ще ме научи на много нови неща и наистина това е така. И да, послепи, страхотна си, обичам те, много ти благодаря. Така, следващите въпроси за Лутело Видеос. И да. На колко години си? На 10 години съм. Имаш ли домашен любимец? Да, коте. Какви песни слушаш? Рап. Откъде си? От град Видин. И също така си страхотна. Много, много мерси. Така, следващите въпроси са от Светослав Трифонов и той пита: какво те усмихва? Всички забавни неща. Коя зодия си? Лъв. Любим сезон и защо ти е любим? Лято, защото тогава е топло и защото тогава съм родена. Най-важното нещо за теб? Семейството. Български певец или певица, които харесваш? Нямам точен отговор на този въпрос. Най-хубавия подарък, който се получавала? Нямам такъв, защото всички подаръци, които съм получавала за мен са специални, защото са подарени от сърце. И да. Ако беше цвете, ти щеше да си роза.
какво мислиш за думичката дарение? Тя е една много хубава дума, която може да се използва за добри дела и аз много я харесвам. И да, планина или море? Предпочитам море. Обичаш ли да четеш книги? Ако да, коя е любимата ти книга? Да, обичам да чета книги, но нямам любима книга. Всички, които съм чела, ми харесват. И успех! Благодаря! Следващите са от Викис Channel. Имаш ли брат или сестра? И ако да, на колко години са? Имам сестра и е на 20. Имаш ли домашен любимец? И ако не, би ли искала да имаш такъв? Имам котка. Притесняваш ли се за матурите? Да, и то много. И послепис, уникална си. Много ти благодаря. И да, хора, това бяха самите въпроси, на които отговорих. И да, ако ви харесва клипчето ми, дайте палец нагоре и се абонирайте за моят канал. И да, чао хора, ще се видим скоро!